да служи на Бог. Затова ние желаем всеки един, който дойде в нашата църква, той да разпознае какви са неговите дарби. Има естествени дарби, има духовни дарби и всеки един трябва да разбере какви са неговите духовни дарби, за да може той да служи в църквата според тях. Има дарби на проповядване, има дарби на пророкуване, има дарби на наставление, има дарби на управление, има дарби на слугуване, има дарби на помагане, има дарби на даване, има най-различни дарби. Така че ти трябва да разбереш каква е твоята дарба в Исус Христос. Никой не е без дарба. Така че да можеш да служиш чрез тази дарба. И затова ние имаме готови материали, с които ние помагаме на хората да разберат какви са техните дарби, да разберат какви са техните личностни характеристики, защото всеки един има различен темперамент, всеки има различна личност, всеки един функционира по различен начин. Така че ние трябва да разбираме себе си, за да можем ние да служиме на Бога според дарбите. Защото ако служим със собствени сили, ние ще се изморим. Но ако служим с дарбата, която Бог ни е дал, тогава ние служим не със собствени сили, а с Неговата благодат. И когато служим с Неговата благодат, тогава ние ще бъдем силни, няма да се изморяваме, няма да ни свършва горивото, защото няма да бъде наша сила, но ще бъде горивото и силата на Святия Дух. И всичко това става чрез общение, защото ние не желаем това да стане просто така, да дадем на някой материалите и да му кажем, ето ти материалите, ето ти Библията, чети и се оправя. Не, Бог желае ние да имаме общение помежду си. Ние сме казали, че за да можем да се възпроизвеждаме и да правим ученици, ние го правим чрез лично участие, като влагаме себе си в тях. Мати Анди. Като ги мотивираме и подпомагаме. Как? Като имаме лично общение, тук е мястото на великата заповед, защото от една страна ние имаме великото поръчение, но великото поръчение не може да бъде изпълнено без изпълнението на великата заповед. И заповедта е да възлюбиш Господа твоя Бог с цялото си сърце, с цялата си душа и с всичкия си ум. Това е голямата и първа заповед. А втората подобна на нея е тази, да възлюбиш ближния си както себе си. На тия две заповеди стоят целият закон и пророците. Без любов и без лично отношение ние не можем да правим ученици. Ние не можем да служим на Бога. Ние виждаме апостол Павел, как имаше този личен подход. В Солунците той казва, така като имахме гореща любов към вас, беше ни драго да ви предадем не само Божието благовестие, но и своите души, защото ни бяхте станали мили. Слава на Бога! Вие знаете, че ние имаме тези брошури, които раздаваме. Но брошурите не са достатъчни да спасят хората. Ние трябва да им дадем душите си. Ние трябва да ги обикнем и те да ни станат мили. Да изградим взаимоотношения с хората. Защото без взаимоотношения хората отпадат. Хората са като цветя. Едно цвете, ако го имаш вкъщи, ако му показваш любов, да си го поливаш, да се грижиш за него, то ще разцъфти и то усеща любовта. Също е с хората. Всеки човек е като едно цвете, то усеща любовта. Ако ти му показваш любов, той ще се усмихне, той ще се зарадва, той ще се отвори душата и ти ще имаш
общение с Него, ще имаш взаимодействие с Него. Това е особено валидно за благовестието. Апостол Павел толкова обичаше солнците. Вчера си говорих с един брат и той точно това ми каза, че наскоро е чел посланието към солнците и му направи впечатление за какво се радва апостол Павел. Той казва: ако вие стоите, аз се радвам. Радвам се, че стоите твърдо във вярата. И той казва: ние за какво се радваме? За някакви материални неща, за някакви други неща. А апостол Павел се радва за това, че те стояли твърди във вярата. Какъв е неговия приоритет и каква е неговата любов към тези негови духовни деца? Толкова много ние трябва да обичаме хората около нас. А ние сме станали егоисти. Мислим си, моите нужди задоволени са. Ако ние мислим по този начин, ние не можем да създаваме ученици. Ако ние мислим по този начин, ние сме духовни бебета. Трябва да пораснем и да бъдем като Исус, за който се казва, че остави славата си, остави всичко. И взе на себе си образ на слуга, стана подобен на човеците и послужен до смърт, даже смърт на кръст. Това е необходимо и за нас. Ние трябва да знаем, че ние сме слуги на другите. Ние трябва да знаем, че ние нямаме права като слуги. Аз казвам на майка понякога това нещо, защото нали, тя чисти църквата и понякога път се дразни, че тък му изчисти и някой влезе с калните обувки. И аз си казвам: майко, няма да се ядосваш. Ние сме слуги. Ние нямаме права. И тя мисли, вика, ми да, вика, така е. Ако ние сме дошли да служим на хората, ние трябва да служим на хората, както Исус. Исус имаше права, но Той се отказа. Ако ние сме станали служители, ние трябва да се откажем. Ние нямаме права. Заради тя. Защото обичаме Бога и обичаме хората. Вижте, казва се, като знаете как обещавахме и утешавахме всеки един от вас, затова говорим за личен подход, като баща чада. Както аз вземам моите деца и казвам: служите сега, това не е хубаво за вас, защото ще има такива и такива последствия. Затова дайте да се стигнем и да направим нещата както трябва. И те разбират, защото знаят, че аз ги обичам и им казвам за тяхно добро. И затова ме слушат. Същото е и с хората. Ние желаем да се възпроизвеждаме. Ако желаем да се възпроизвеждаме, първо трябва да бъдем готови да показваме любов.